Стрия, има уби. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем криеница. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в PotoZone.bg. И тази вечер от 20.00 съм на живо в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Започваме! Чухте ли? Започваме ли? Така, 3, 2, 1, старт! Видме как всеки път, когато тръгнеш да отброяваш, ние тръгваме 3 секунди преди това. Да, аз не знам защо отброявам, вие сте... да не кажа. Добре, добре. Така сега. Абе, NPC-тата пак ли са побъркани, бе? Аз не съм сигурен, че съм в зоната по принцип. И аз нямам идея, просто следя тебе. Добре, айде да не ме следиш, защото се пак трябва да го търсим. Аз мисля, че това телефона и гледам зоната. Мисля, че към зоната. Окей, значи... има много... А, монстъре! О, вау. Без такива думи! Това в Twitch, в YouTube. А ти са виновен, че в YouTube са олигофрени и не... Те са расисти, защото не приемат хора явно. Тво... Добре, спри да го споменаваш, трябва да слагам цензура. О, трябва да слагам цензура. О, не, брат. Пасиона да реши почне с комета и това е жена вътре, така че да. Абе си че са жени, намерете мъж човек. Че забрай. Виж в Дискорда е пратена зоната. Да, няма да е супер лесна. Добре, защо абсолютно всички са тъмнокожи? Васе ще намерим за 2 секунди точно. Еми, шанс, това е... ваш плюс. Аз си мисля, че няма да го засечем. А, някакъв... Чакай, Васе, да не си точно зад автобус. Чакай малко, ви знаете ли, че май някакъв съм извън зоната? Аз не знам къде карам, аз си джиткам просто на рандом. А, не си зад автобус, вот. Добре, Василе, става ли да цъкнеш ескейп, за да видиш къде сме, за да ни ориентираш дали някой излязъл извън зоната? А, не, така няма да ми е интересно. Мисля, че преди малко видях един с оранжев такова бъфало. А, чакай, видях пуш, видях пуш. Имаме ли право, който мислим, че е той да го стреляме? Ако наистина ще смяташ, че е той, да. Чак, не. Нали знаеш, че аз няма да те оставя, в смисъл аз ще почна да бягам. Аз не съм като монстъра. Реално той, ако те види да излизаш с пистолет в ръка, директно ще тръгне. Ох, какъв прекрасен изгрев! Той толкова ти кара толкова зле. Само да кажа, NPC-тата карат брутално зле в момента. Така че това е мой бонус. Изгрев? Интерес. Еми, изгрев е в момента. Това е някъде... Омага, това беше точно като серизалата от Годзилката, брат. Също изгреваше китаец. О, мисля, че се сетих. Ой, тук има много хулизма. Чакай. Кой беше това? Васе? А, кажи ми, това сериозно ли е? Моля? А не, what? Ох, мали изтръпна! Брата, не съм забелязал някой да съществува. Какво си изтръпнал? Нищо, изтръпнах тука. Да не виждаш полянка. А, кой е със синя кола? Кой е със синя кола? Ти в кръгчета аз. Аз на Redbox. Жена, там е Ашин Ангела Меркел. Китаец, някаква блондинка, още един китаец. Още един китаец. Въркулак, какво? Въркулак? Да, той имаше, нали знаеш брадата на Уберин от X-Men. Имаше също. X-Men? Не знам брат, не го гледам това. Намери Васил. В черен, а, черен орикъл. Черен орикъл. Джентълмен. Ай, това с лимузината ли си ти, бе? Аз исках да я взимам. Не знам, на Рокфорд Филдс. При Гофигришето. Брат, аз исках да я взимам тази лимузина. Аз съм с лимузина, аз съм адски бавен. Ах, монстри, виждам те. Зави на дясното. Ти си много бавен, идвам. По някоя главна улица ли сте? Не, на... Монстър, ти си уникално бавен. Ето тук е ход, се вижда напред. Ето, виждаш го. Не знам, не мога да кажа къде е, не знам кой е. Тук е с бялата кола. Аз. Ами към... О, обърна се!
Пак към го фигнишито. Обикалите го фигнишито. Аз съм има един фонтанче при къщите богаташките малко по... Мат, аз следвам монстър. При метростанцията. При метростанцията. Монстър е дърпай сам, никому съм там. Метростанцията. Ами при... Отива надолу, така ли? Първия какво? В момента е... Сериозно ли монстъра? Ме преследва с лимузина най-добре, а вие с коли не мога ме... Аз не знам къде си. Точно пред лосна друга стъпте, точно пред лосна стъпте. Да, това е той. Айде, фокус, давай ти. Дясно. Аз ще ви следвам. Ами, задът във лосна стъпте са. На къде отиде след това? Дясно. Аааа, Алекс, пое! Лошо. Айде, Алекс е бърз. О, видя го. Бате, не знам кой беше тази лимузина, брат, ама... Бате! Монстъра! Защо? Обикаля около мола в момента, отива нагоре и завина дясно... Монстър, какво правиш, бе, човек? Искам да блокирам изхода от молата с лимузина. Отива към магазина за дрипи, продължава към... Не знам, какво има тук, към казиното отива, не, завина надолу. Отива към офисите, май. Към сторейза. На сторейза? Някакви умря. Обръща се обрато към мола. Влезе в моя е вътре, горе, скочи към лосанта. Кой е с... монстъра? Не, кой ми спраска така? Ето го, отдолу е! Отново влезе обратно в моя, мола, влезе обратно в моя. Бързо! Зави на ляво в моя. Окей. Okay. Излиза в моя от... Алекс. И? Тъви се не види гадовете малки. Отива към казиното, не, отива нагоре. Нагоре към нещо, има нещо. Виждам го, виждам го към апартаментите нагоре. Да ви отново наляво. Алекс, много добре кара. Монстър, едната ще гума да прилича да не казвам на хората. А, отива към гофи нещо? Не, взема надолу. Аз ще отида да го посреща. Аз следва монстъра. Отива аз отива да го посреща. Взема наляво, отива малко улица, обръща, малко улица. Продължавам в момента кара на обратно към казиното, не отива отново нагоре. А кой е тук, където апоксът се върти, тук нищо не прави. Да, аз нямам идея къде е. Кой е тук, бе? Към казиното в момента, блъскам го от заден. А, тук към казиното. Отиде малко улица. Алекс, ще разбира, брат. Ти си го гони. Всички ми се блъскаме на един сутък. А, не си го Къде? Къде, Алекс, къде? Ами, малко юлицки е, къде? Добре, като ти излезе и ни кажи. Към Лос-Санта съм отивал. Там въпална на паркинга на Лос-Санта съм в момента, който е отгоре. В момента е на горния паркинг на Лос-Санта. Много ми е смешно. Който се сблъсна и излиза. Леле! И сме заклестени! Къде? Къде стреля и ме уби. Къде? Добре. Отгоре ли? От горната страна ли? Отясно. Не от моло, от другата страна. Леле, трепляте се нашето стия за лови. Ето го тук къде си е бил заклещил. Пеша е. Някъде е пеша. Дали? Гледайте за... Той имаха... На покрива 100%. На покрива трябва да се пече. Ама то бяха двухоли, колата на... Ама това беше на... Черната е на Васил, той тук някъде на покривите се е скрил. Кой е? Кой в то джип? Стълбите, колко се на стълбите и две. Ти стълби бе, брат. Стълбите бе, трябва да отгоре, няма къде да си измъкнал. Не, той е взел кола и си е тръгнал. Айде, узбе! Някой влезе в кола, който... Аз... Да я да не е спрямо някой... Поне видяхте ли как изглежда? Не е на паркингите на Лос-Сантос. А как е гледа? Костюмай? Сигурен ли си, че не е отгоре на покривите? Аз проверих, не го видях. Погледайте, аз ще го търся вече, може би е все още в тази зона. А, лапа, е тази улица, бе. Тук има задръсване, което означава, че може да е тук. Тук има отвора. А той откъде те уби? Излязва от колата. От колата, излезе от колата след като катастрофира. Да и видя ли го някъде тръгна след това? Еми не. Аааа, брат, не мога! Умирам! Той сега 20 минути ли има? Чай, Васе... Дай ни хинт, бе. Колата не мога тръгне, бе. Ама, колко време трябва да бе? Дам ви хинт! Бая далеч съм оттам. Монстър не може да... Чакай, малко. Вече не съм там! Проверих, няма никой. Измъкнах се преди много време. Добре, а колко време ти остава? Има време, има. О, аз се качвам на горния паркинг. Я? Сигурно си, че не е на покривите тук. Аз се качвам на горния паркинг. Казах, абе, колко пъти да ви кажа, че вече не съм там? И тука не е.
Гли ги тия! Бати човека, бе. Добре, бе, търсете си, само си губите времето. Кажи на това. Даже и на горния паркинг не е то, бе. Чай, ще познам какъв цвят е колата на Васил. Изглеждаш като най-бейсик човека с черни дрехи. Не, влязал в червена кола. Има някаква малка уличка. Беше с черни дрехи и беше с най-бейсик модела на герой в играта. Оглеждайте червени коли. Имам някакво чувство в червена кола. Коли. Бях, това е абсолютно същия спад. Това е да се аз опитам да се намеря. Така е малко. Васе? О! Майна си в червена кола. И аз всички тук да ви огледам. Разбираш ли, че е в червена кола, лот? Не знам, просто е така реших. Опа, този е това. И аз да проверя. О, аз ще кача на единството. Давам ви малък бонус, виждам море. Да. Значи на висок. Много добър бонус. Аз се качвам на някакъв покрив. Виждам. Не, значи трябва да е от кръстата, но... Виждам от няколко... Айде, не близко, ама бахама мама. От към страната на голф игрището трябва да е. Аз се качих на някакъв покрив, не има никой. Бе, аз трябва да ти сменя колата. Бат, какво? Абе... Аз с това нещо не мога буквално нищо да направя. Айде, аз ще се прибия сега, ако слеза. Аз там не да взема. Окей, малко се прибих. Надявам се да не е лошо. Наверно съм се разминал с Васил. Стреляй, какво стана някой на пристрелен? Стреляйте, който. А, Васил! Къде? Е, умря! А, чакай, ти го казваш като умра, аз умра. Не, видях го при Лос-Антоса, при Лос-Антос къснал съм. Значи останало там. Останало е там, да. Аз ми казвам, защото през цялото време си. Чакай, имате ли право да ни давате фейк хинтове, лад? Ми явно няма право. Защо да няма право? Отгоре на Лос-Антоса ли е? Къде е? Чакай. Беше там, сега не е там. Какво е? Сигурно къде е кола в момента. Отвейте около, обикалите около Лос-Антоса. Обикалям, няма нищо. Полиция ме подгони. Кой е с черна кола? Аз. О, хей! You're in trouble. Okay. I'll deal with it. Не знам, няма нищо. Може да е вътре в мола. Чакай, да не вземе Фернус вече. Монстър, още ли си в тази кола? Може да успява да взема някаква кола. Да. Чакай малко. Но не, това, което взех е толкова лошо. Да се съжалявам за това, което направих, но мисля, че те намерих. Аз мисля, че не си... А, ти мизерник! Виждам те, бе. Зад мола, зад мола. До магазина за дрехи при мола. Да, видях ти лицето и нарочно се направих, че не те разбрах. Усети, че има нещо такова. Пакуай, може ли? Сиво SUV. Ето го, пусна се в него. Удари го, да. Май видях, мисля, че... Сиво, не Сиво. Знаеш кой ме кефи? Че 100 човека минахте покрай мен и никой не ме видя. Аз съм точно до мола, къде сте? Е, сега ще го настигна. Айде го, Тако е много зле за градско. Пусти ме... Къде сте, че са върнати? Дай, хващаме го сега. Монстра, къде сте? Целя китайски монстра. Целя музината, Хосе, ще я видиш. Зад мола. Вървим към казиното. Да. О, видях ви идвам. Не изкапа на полиция, тя ми пречи и направи ми букада. Давай, заби го. Аба, не. Чакай ти, бе. О! Не, никой ли не го заклещи от другата страна? Колата ми се стъхна. Моя много е бавна лимузината, аз съм бърз, колкото той е назадна напредна, бе, брат. Ох! Ангел е бърз, колкото мене как кара назадна, бе, човек. Ева, брат! Тук малко излизам от зоната. Ето ли, виж лимузината, който се излизам напред лимузината. Кой се самолет? Кой се самолет? Да, какво? Падна долу в това! Къде? Бързо, Алекс, давай, отдолу под моста е. Тук, бе, чакайте, бе! Под моста. Падна, сигурно да взима нещо и се е скрил някъде по ъглите. Няма къде да избягал. Много. Той може да избягал. Може да хляскам по топ съм. Потърси ти. Аз ще разглеждам с... Огледайте навсякъде. Видях ви пак, това не сте били. Алекс, може да те попитам как успя да направиш? Черна кола под... Да, добре, това е монстър. Аз съм с лимучина, бе, човек. Ето тук има паркинг. Лагваш малко. Не в паркинга, what the fuck, къде е? Дали го гони полиция? Кой го гони полиция от вас? Мен! Ами аз те напих между две патрулки.
Аз тук не мога да летя. Тук... Дали има човек в някоя от колите? Той си измъкнал главно. Не, аз прегледах паркинга. Shadow for the win, айде! Слуша ли времето? Не, ама имам 3 секунди. Виждам хили самолет! Номер 5! Къде е коце? Давай газ! Зърно газ! Аз ми убива инерцията, бе, човек, аз едва не успявам да се засиля. Бата, той се забрява някъде, бе. Ама то куцака е много далеч, около мола нач. Не съм много далеч. Я съм по мола. Ай го, монстъра! Монстъра, нали ти се чупя? Не! Къде? Васил видя как се... Васил видя куцака как се разбира. Ай, има нов самолет, идвам с нов самолет. Нямам идея къде. Бре, това сега не мога разбира. Еми, мисля, че това честита победа на Васил. Чакай, ще го намерим. Владия Шафтър, бори ли се? Каква победа ви, да му сновя самолет? Къде ще ви е? Това е Васил! Къде бе, брат? Не! Плакат мене! Каква ти, каква ти плата? Чувам стреляне! Мале, бах ти, трай хардъра, бате! Нема да коментирам! Алекс, бе, бате, какво очакваш от Алекс? Окей, успя ли да оцелеш? Успях! Бате, това ме дупчеше като с каластик с пистолета, бе! Вижте в Дискорд как се заклющих със самолета. Така, хора, това са двата кадъра на коците от самолета. Надявам се клиницата да ви е харесала и да ви е била забавна. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.